Здравейте на всички, аз съм The Ender Prot. Да. И върши в Minecraft сезон 3, епизод 1. Да, почвам много, защото изгои. Ако не знаете кой съм, аз бях Paragon Onyx. Не знаете. Да, бях този приключенски поема. Днес го извървам с много профил и ще създам нов, но този да се опитам да се развия както трябва. Както виждате, това е някакъв много специален сид. И го взех от форума на Minecraft. Иначе може да се рече формите тези сид. Много добра. Да, както виждате тук по-разпоема на тази кация и сама на баня. И оттам имаме там на кол с стартираме. Тук съм много сега и като приключих даска време ще имам да качвам. Сега както вчера кликнал на Minecraft Parkour Map, но фейлна да снимам, така че ще го снимам, но може да е с някой времето. Нямам. Така ще питате на коя версия на Minecraft, но 7.9 съм и ще питате, що съм на старата текстура ми. Тук тя вие сетинг, след това Anisotropic Filtering. Ако завърши това тук до края, това така, Minecraft ми забива за кратко, така, и ето с тази текстура съм едно, що съм създаден от старта, няма значение. Сега, какво трябва да правим сега? Правим Workbench, тук има Village с Blacksmith и Desert Temple, затова избрах този сид за да ми е по-удобно. Да, имам много идеи за неща, които искам да снимам. Така че да. Сега това кол. Нямам да сега защото нямам буква тук. Кол. Застина за първи. Раздавах 100% с целта да се развие добре. Ако да не си изкарам хляба от това, което правя. От тези геймери, които преди следяха и много казаха се да снимат. Няма че. Да, стремат се в Minecraft сезон 3, това бях казвал в Minecraft Season 2. Да играм същия свят до с Season 4 сезон 5 сезон 6 няма значение. Но така не стана, защото трябваше да преинсталирам отново компютъра и не сейфах файловете на нищо. И фейлнах. И сега тук, ако се развия добре някой ден, защо да си игра на този свят. Както правих, имаше един Minecrafter Coaster, виж Coaster. Той играе от силно от Season 1 до кой сезон беше направил и има силно 100 и няколко епизода на Minecraft, на хардкорно. Като яко. Аз отскоро почнах да се за Coaster и да. Следа Uber нова, Sly Fox, няма да знам се кол. Прасете имат тук, ще се възползвам това. Там много интересни неща. Вау, това ако е равнинчето, добре.
Тук всичко е яко. Казвам, че защото го имаше в Minecraft форума. Така. Вау. Добре. Кошки, яйце. Ще убия тия прасета, защото ще им трябва. Мога да правя нещо като 2.io, получава въпроси и отговори. Така, вау! Това падна вау. Така, нещо. Значи. Сега. Все. You need to die. Ще взема малко кабелство, що ще ми трябва. То ситено. Ако има и дънжени такива глупости тук, както в Minecraft 7.2. Значи, виждам си в една пещера. То просто съм достъп качен, не мога да. Даже имах и проблеми там с качването на клипове. Да. Го гледа. Маглата няма малко. Малко приномила беше. Съм сигурно на... съм гледал на колко. Макар не съм го играл сигурно. Съм вчера се опитах да рекордам си паркур мап. Магия. Пете. Така, мри. Та... Ще обясня сега как се развих и снимам, защото снимам ще има хора, които ще питат. Явих се от така и доста добър български геймер. Това е Парлос Парко. Явих се отново да снимам. Мъж, как гледах си го и викам, шанс по-нови аз. Се развие. Да имаме шанс да се развие. И така почна да заребяваме и като и ме доведе до така, че бая исках да снимам. Причем като исках да снимам не ме разреши много си с времето. И да, така ме веде и Blacksmith. Да видим по-често е така, какво нещо яко. Сега гледах по Blacksmith, но има 2 диаманта, Iron Leggings, така и така. Окей, да се написвал. Като не обичам сега в началото на малко биват, ама... да извънка ще се към геймру и те инвентори. Те края ще ми стъпчат тук от фермите и не стиска. Така, трябва да се намерим някакво място за живеене. Сериозно ли бе, брат, план по къщи. Трябва моркови, окей. Ето. Тук е и добро място, тя си някакво гледка на сам. Тук ще дезерт темпо. Сега ще къде дезерт темпо, но не знам много да търся. Да, пак там ако... Защото преди в пустини се намира така някакъв заровен дън. Добре, заплювам се тази къща тук. Добре. Така. Това си фърнес. И къде стоим фърнесата, няма се такава лупенча. Тук е качената фърнеси. Да, вземам от Blacksmith, става вечер, яко мишка. Мишката ми се подбърква.
сега ще ви такова, защото съм обичал да съм подреден. Вау, окей, тук чубах сега Майнкрафт тия звуци, ти знам, точно са дрънещи, без да издава звуци. Но ще ходя в темплото. От темплото, да, от тук тепло. Ще ходим и много експлорирано, няма шипс. Стига. Някой не мога да сред това сърце, си направим това, кое си направим мисля, или да го направим нещо като стожерум, като това сърце. Не знам, може да напишете в коментар, как искате. Вау! Да потече Майнкрафт сезон 3. Така. Тук има много пароли. Така. Чувакен ще се правя да нося за него. Къщата на кефи ми се правя за мен си поне добро за живеене, защото е жалко. Че имам 6. Който тук ще направим още един да стане large. Така. Появях трябва да правя диамантена кирка, много бързи вики, иначе. Те по-може да сме късметли. Взех достатъчно каустон за... Навърно трябваше да си направя материали. В принцип, бюджерите вечер с ката къща са пече се едно... правя така. Не знам просто. Съм вече така много често Майнкрафт, при много обича игра Майнкрафт, всеки ден играх с... Малко ми затъпя на Майнкрафт. Повече излизам вънка и... Почувак се. Утре мога да правя много с ми приятел. За изменение за 12, но... Аз беше луница... Да мога там да помогна за време. Мога няма точно когато този ден, който да снимам. Добре, идеално. Точно този ден, който снимам, защото... Лава толкова стрел. Фейл. Кой къща бях, мале? Тук е блаксмит. Ето. Не след тук. Добре. И тук те си обрифали фермата, трябва и такова за... Готвеното, че като, нали, нямаш материали да посееш в фермата и само така с посачката, нали, колкото тревата. Сития, те отиват и слагат сидове. Като да, яко е. Много яко. Това меч. Така, меч. Така. Тук много яко вали. Мисъл. Напишете, ако искате като така добре се развиваме някой ефектор да направим като фен среща, но... Да, мога. Много трябва мисля. И въпреки и... Нещо не мисля да рискувам също да събера малко повече материали и това.
Добре, ще паузирам кипа, защото тук са 100%, че има, да, ще викат, така че паузирам кипа и ще се върна след